Юнайтед на 17 януари. Ще се отнасят до Уест Хем. Отбора ще има подобно и на тази седмица по-дълъг период на възстановяване, тъй като вече не участва в турнира за Купата на лигата. Затова пък има сблъсък с пряк съперник от Висшата лига в третия кръг на FA Cup. Гостуване от Борнмут. В средата на януари гостуване на Нюкасъл. Висшата лига на 20 януари срещу Манчестър Сити по същото време. Всеки случай седмица след матча на Ливърпул с Манчестър Юнайтед, тогава пък Ливърпул ще гостува на Норвич. Тоест доста по-голям брой двубой до този момент. Жени! Ти малко не правдаве! Кога направи? Няма не правдаве! Опровергаве, Жени! Майка мислиш, че целува мъжи! Браво, Борис! Браво, Копери Брусо! Как ви демнас! Как ви демнас! Папата да ви би ми сезона! Да ви бе майката! Дружно скочиха за тази топка, не позволиха тя да достигне до Ана Молана. Ловрен. Айде, Андрейчо! Колис! Натаниел Клайн. Как ви демна? Сега не гътай! Гази гътай! Кът маймуна гътай! А така! Цено си от Панама! Ти маймун чуц! Айде! Дай на Керчу! Дай на циганина! Пръсташ! Ей! Смешници! Майка ми! Жоан. Майко! От страна Дмитрий Бойс, но мисля, че през лятото ще бъде огромно предизвикателство да запазим. Смешни сте! Котиньо. Изтръв създаване на Джон, топката минава в страни. Интересна истината е, вероятно най-добрият шанс за гол. Във всеки случай един от най-добрите, които Ливърпул имаше в целия двубой. Това се случва в последните секунди от глобалното. Страхотно центриране. Джон беше на чудесна позиция. Може би единствено случай, в който двойките централни защитници на Уест Хем не реагира както трябва при висока топка. А това момента по-рано нямаше засада. Момента на подаването беше изчислен до 100 от секундата по най-точния начин от Дмитрий Пае. Извеждайки в свободна позиция Шейко Кояте, Симон Мигноле не позволи това да се превърне в още по-катастрофален следобед за Ливърпул. Джеймс Колинс, подобно на някой от нападащите футболисти на Уест Хем, беше прекрасен в тази среща. Ливърпул го лапайте! Ливърпул го лапайте! Ливърпул го лапайте! Ливърпул го лапайте! Его дей! Коледна приказка! Кресвел. Coutinho ли живиш си Coutinho? Емре Чан. Джеймс Тонкинс. Тройка централна защитник се брани Уест Хем. Края на срещата след влизането на Дженкинс. Его те, мръсен немец! Его те! Тонкинс. Вдох толкова ти, бе! Върви на майка си опутката! Бокук! Тройка. Може би не е изненада, че... Славе Билич! Славе Билич! Чистия! Колис! Не и този път обаче, когато сме превъзходен. Малко да ги оставиш ти. Шейко Кояте. Адам Лалана. Чистия! Колис!
2 точки ще натрупа Уест Хем, спечелвайки тази среща. Това означава, че часа. По-късно, разбира се. Това беше всичко! От Тъптън Пар! Ливърпул го снимаха! Това са двата тима, изместени по-настоящем от Уест Хем. Чуковете спечелиха тази среща благодарение на същите двама реализатори, които бяха точни и при победата в началото на тази седмица срещу Саутхемптън. Михаил Антонио се разписа в 10